Пациенти и експерти решиха да създадат сдружение Рестарт, което да се бори за легализиране на медицинската марихуана и защита на хората, които я използват с тази цел. Да видим кои са те. В момента в България отглеждането и употребата на марихуана се наказва изключително строго. Законът не прави разлика между използването на канабис за забавление и употребата му за облегчаване на симптомите на различни тежки заболявания. Създателите на Рестарт искат това да се промени, тъй като смятат, че медицинския коноп може да облегчи страданията на много болни хора. Ето кои са инициаторите. Васил Харалампиев е учил право в Хумболтовия университет в Германия. След това обаче той се връща в България и записва политология в Пловдивския университет. Често цитира Световната здравна организация, според която марихуаната е чак на трето място по вредност след алкохола и цигарите. Участва в множество дискусии, като подкрепя ревностно легализирането на конопа с лечебна цел. Доктор Юлиан Караджов, биохимик, старши научен сътрудник в Института за космически изследвания при БАН, член на екипа за изследване на демокрацията, преподава курс наркотици в Нов български университет. Председател е на сдружение "Избери живота", благодарение на което е изграден специализиран кът за лечение на наркозависими младежи. Тодор Ванков разбира през февруари 2002 година, че страда от множествена склероза и прекарва 19-тия си рожден ден в болницата. От канадски изследвания разбира, че използването на конопа може да подобри състоянието му. Така решава сам да се подложи на ударни дози марихуана цял месец, вследствие на което направения ядрено-магнитен резонанс показва рязко подобрение. Адвокат Виктор Костов е доктор по философия и главен редактор на сайта "Свобода за всеки". Специализирал е по въпросите на свободата на религията и отношенията между църквата и държавата. Занимава се с проблемите на свободата на съвестта, както и с защита на традиционното семейство и свободата на образование. Цвета Бресничка е председател на управителния съвет на Асоциация родители, преподавател и преводач на руски език, автор на детски книжки и стихосбирка "Лятото свършва в неделя", омъжена е, има 4 пораснали деца. Така, господин Харалампиев, здравейте. Иска вашето сдружение да се легализира марихуаната за медицински цели. Да, така? Да. Добре. Обаче как да правим разлика? Че някой ползва за медицински, а пък друг ползва само за удоволствие. Аз не трябва да отговоря на въпроса. Ами аз към вас го зададох. Разбира се, господин Караджов, който се в момент дебело да почетаем, доктор Юлиан Караджов се явява в качеството си на гражданин. Да. Не в качеството си на човек от БАН. Да. Така, подчертах. Да, аз не искам да ангажирам. Разбира се, че няма да ангажирате, вие сте като граждани тук. Да. Господин Харалампиев. Разбира се. Ние говорим първо за едно и също нещо, за един и същи продукт, канабис, марихуана, коноп, съцветия, неоплодени или частично оплодени на женското растение конопеното. А разликата при употребата, която е прави медицинска, е диагнозата на човека и субективното или обективното повлияване на хода на тази диагноза. Добре, с две думи искате да кажете следното нещо. От утре, примерно в България, се приема закон, според който някакъв грамаж, аз не знам там колко грама е една цигара, има право да си носи човек в себе си, но в другия си джоб трябва да носи своята диагноза. Тоест, спират го полицайите и му казват: ако обичате проверка, имате толкова грама марихуана, нали? Да. Обаче човека бърка в другия джоб, вади диагноза и те му казват "довиждане". Така ли? Разбира се, това е нормалният начин да общуваме с блюстителите на реда. Ние, когато говорим все пак за канабис и в някаква употреба, ние искаме легализация именно за да има ред. За да има начин и правилно, ясно общуване с най-вече блюстителите на реда. Добре. Господин Ванков, от това, което прочетох като материал предварително за вас, става ясно, че вие имате диагноза. Така? Каква е тя? Множествена склероза. Множествена склероза. И в един момент прочитате някъде в интернет ли какво било, че марихуаната действа лечебно. Да. Във вашата ситуация, във вашия случай. Тогава вие започвате да се третирате с марихуана в големи количества в продължение на един месец, след което отивате на ядрено-магнитен резонанс и там става ясно, че вие сте с подобрено състояние. Така ли? Това всичкото е сбито казано, става за време около 10 години. Веднага след като разбрах за диагнозата си, прочетах в интернет, че марихуаната дава положителен резултат. Веднага разбрах, че съвременната медицина няма решение за това заболяване и аз затова тръгнах да търся алтернативни варианти и попаднах на варианта с канабиса. Започнах да употребявам и видях, че наистина има много ползотворен ефект, но го употребявах паралелно с лечението, което ми предлагаше здравната каса.
известно време. След това започнах да забелязвам негативни последствия върху здравето си, причинени от лечението, което традиционно се предлага от здравната Какво каса. предлага здравната каса във вашата ситуация? При пристъп здравната каса предлага кортикостероиди, системи, наливат се венозно, които увреждат прекалено много организма. Стомаха при мен увредиха тазобедрената ми става, следствие на употребата им е изгнила. От няколко години при пристъп избягвам да влизам в болница, просто засилвам количеството марихуана, което употребявам и се оправям напълно. Последните 2 години... Добре, може и това да е някакъв плацебо ефект. Вие сте си внушил просто. Казвате си, няма начин, помага ми марихуаната, пуша и се оправям. Може ли, господин Караджов? Ами, мога да ви кажа, че в момента сутринта е излязло едно изследване за лечебните ефекти на марихуаната и сега вечерта ще излезе друго. И така всеки ден. По 2 на ден излизат. Ще ако влезете в базата с медицинска научна информация, PubMed, която се поддържа от американското правителство, в момента има 11 000 изследвания публикувани. 11 000. Това е само за последните... Които показват лечебните свойства на марихуаната. Да. Всичко са известни повече от 15 000. В какво точно се изразяват лечебните свойства на марихуаната, освен, примерно, най-просто казано това, което аз го знам, като абсолютен лаик, е, че марихуаната въздейства върху нервната система, както всички останали субстанции, както алкохол, както никотина, както наркотиците. Тя въздейства върху нервната система на организма и се получава някакъв ефект от това въздействие. Ето при него проблема е, че нервната му система е полудяла и имунната система изяжда нервната система. Тоест, имунната му система е полудяла, държи се неадекватно, унищожава миелиновите обвивки на нервите. И има изследвания, които показват, че от една страна се потискат симптомите, от друга страна това вече е неокончателно, може би се забавя развитието на болестта. Изследванията продължават в тая насока, но мисълта ми, не говорим за плацебо ефект, при положение специално за канабис и множествена склероза има публикувани десетки клинични изследвания. Е безпредметно да говорим за плацебо. Аз сега, доколкото съм наясно с нещата, не може едно лекарство, което лекува последиците от болестта, да се счита за лекарство за самата болест. Нали така? Обикновено лекарствата за конкретната болест трябва да лекуват причинителя на болестта. Това, което прави болестта възможна. А не последиците от нея. Вие казвате, неговата имунна система. Вие сте голям оптимист. В аптеките почти няма такива лекарства. Ами аз така знам, че това е целта на занятието. Това е целта, но... Не да се лекуват последици. Добре, но в огромния брой от случаите. Вземете високото кръвно, да не би някой да лекува причината му. Просто го свалят. И благодарение на това може сутринта да отидеш на работа. Тоест марихуаната има същата стойност, така ли? Това малко ли е за вас? Питам просто. Питам, информирам се. Малко ли е за вас, когато един болен човек, който 2 години не се е движил самостоятелно, ти каже, на втория ден станах, наготвих на децата, измих чиниите и почистих кухнята. Малко ли е? Кой е този човек? Човек. Пак с множествена склероза. Човек, отписан от медицината. Възрастна жена, консумираше за първи път, преди 3 месеца започна, майка е на 3 деца. Разбрала е за нас, след като е разбрала моята започна да история. употребява марихуана и нещата се оправиха. Хванати са под контрол. Да кажем, че симптомите са поне за сега овладени. Госпожо Брестичка, господин Костов, как ви изглеждат всичко това, което твърдят от Сдружението Рестарт? Ами това е много хубаво, че на хората се помага, но трябва ли се да помага непременно с наркотик? Аз пред мен имаме изследвания. Тук знаем, че в Съединените щати забранени са наркотиците. Тук цифрите, които са, казват, че от всички изследователите казват, че марихуаната е най-популярният наркотик, употребяван бай мен от мъже, които са били арестувани в различните градове с най-нисък 37% в Атланта и най-висок процент 58% в Чикаго. Тоест има една директна връзка между способността ти да разпознаваш добро от зло и употребата на наркотици. Сега, ние като легализираме марихуаната, следващата стъпка ще трябва да легализираме кокаина. А морфина?
Морфина, да. Морфин обаче се употребява в лабораторни Не, в къщите на терминално болни пациенти се използва много морфин. Да, обаче... Цените на морфина в България и Здравната каса е друга тема. По отношение на американското изследване, което казвате някакси иронично, като си напреди първата част на предаването, която успях да проследя преди малко, че то най-вероятно около 40% от полицейските регистрации активните в България са за притежание на малко количество наркотици на лица, които са до 30 години. Това какво всъщност означава това? Това означава, че ние с тази забрана се борим много активно с проблема. Не можах да разбера. Вие да не бие твърдите, че марихуаната потиква към криминално поведение, защото аз такова изследване през живота си не съм видял. Значи аз не казвам, че марихуаната сама потиква. Човек е морално същество и той прави избор да извършва престъпление или не. Но наркотика има тази способност да размива понятието добро и зло. И това го знаем много добре. Това е от не само цялото общество. Аз се занимавам с наука и чета изследвания, там никъде не пише такива работи. Да, обаче ето аз ви цитирам факти. Ама те в Америка половината млади мъже пушат марихуана. Ако арестувате 100 души млади мъже на улицата, просто е така. Добре, ви ще ви кажа малко обяснение какво. Значи, днеска по медицински причини ще легализираме марихуаната. Аз не мисля, че само медицинските причини стоят тук. Тук според аз виждам и идеология. Идеята е веднъж като се прокара по медицински причини идеологията, следващия път ще имаме рекреативно пушене на марихуана. Сега, като едните пушат, що другите, които искат да пушат, да не пушат? Вие искате алкохол да забраним? Защо сравнявате алкохола с защото алкохол е много по-вреден от марихуана, според всички класации за вреда. Значи в този смисъл, ако направим едно либертарианско общество, аз съм за това всеки да му се разреши всичко. Обаче съм и за това да въведем втората поправка на Американската конституция и да мога аз да нося оръжие, да се защитавам срещу такива, които са... Не нямам преди вас конкретни случаи, но много хора, които биха злоупотребили с този наркотик и в един момент аз ставам беззащитен, защото всеки може да го направи. Нали разбирате, че трябва по някакъв начин... Трябва да защитавате. Каква е връзката между марихуаната и престъпността? Връзката, значи... Господин Караджов, тук извиняйте, ще се намеса малко, макар и да не разбирам. Ама не, кой напушен ще тръгне да го напада? Не, само да ви питам. Еднаква ли е преценката на човека, който е в състояние не напушено и в напушено състояние? Не, разбира се, когато е напушен, той е по-дружелюбен. По-дружелюбен. Защо ще го стреля с пищов? Вижте сега. Разбирате ли? GP-тата в България предписват антидепресанти. Дали те заедно с легалния алкохол променят перцепцията на хората, е въпрос, който няма нужда да се отговаря. По въпроса за идеологията, вие сте безкрайно прав. Нашето движение има идеология зад него. И когато говорим за морални устои на обществото, аз искам да ви задам един въпрос като юрист. Вие знаете, че закона почива на добрите нрави. Кои са добрите нрави, които осъждат, макар и в първия случай условно, във втория път активно, един консуматор за медицински цели на билката на канабиса? И къде е устоя на добрите нрави, които позволяват медикамент, който съдържа активната съставка тетрахидроканабинол, да бъде извършван човешкия тест за Паркинсон в момента се пуска за трета диагноза, преди това европейско регистрирано за множествена склероза и симптоми неприятни при химиотерапия. Човешките мишки, на които им дават тази ужасна дрога във вашите очи, го правят в България. И идеологията, за която говоря, е, че това лекарство струва 600 евро в Германия и немската здравна каса отказа да го плаща, защото казва, дяволите си гледат канабис и сигурно ще бъде по-евтино. Идеологията е, че не трябва да се продават в аптеките лекарства, които карат дъщеря ми да повръща и лекаря да казва, нека тогава да вземем ефтиния антибиотик за 4 лева, не за 40 и да няма странични ефекти при него. Ето за тази идеология казвам. Не за опцията някой нещо да решава вместо мен, а опцията аз да реша как да лекувам себе си. Възрастта, пола, цвета на кожата, религията, материалното състояние нямат никакво значение за една диагноза. И го казвам като хронично болен човек. Добре, има и други методи на лечение също. Защо трябва да се превърне? Да. Значи... кортикостероиди, които водят до нефроза на бъдрената кост. Другото лечение при мен до какво води? Значи, поставете се на мое място. Аз съм баща на син, за който умирам. Аз искам да мога да тичам след него, искам да мога да го вдигам, искам да мога да го виждам, искам да мога да му се усмихвам. Това са неща, които множествената склероза ми отнема и които канабиса ми връща. На мое място вие какво бихте направили? Другият ми вариант е да ми изгният всичките кости и да бъда още по-зле. При съвременната медицина. Вие какво бихте направили на мое място? Какъв избор имам аз? Струва ми се, че тук малко е неравнопоставен разговор, защото
Ама те са, чакайте, какво е неравнопоставено? Тези хора претендират за нещо. Какво е неравнопоставеното? Които излизат с някакви медицински аргументи и мисля, че от тази страна на кръглата маса би трябвало да има някой човек, който да може да им отговори с медицински аргументи. В случая ние няма как значи с медицински? да ги опровергаем. Няма нужда човек да е някакъв... Българския наказателен кодекс е написано, че склоняването към употреба на наркотици, особено когато е извършено от лекар или фармацевт, което утежняваща вината обстоятелство, се наказва с затвор нам си колко години. И за това нито един от лекарите, който предписва. Въпреки, че преди повече от 2 години доцент Анатолий Паметних, лека му пръст, човека умря, излезе и каза: аз съм болен и това ми помага да мога да заспя и въобще да престана да повръщам непрекъснато. Значи от тогава насам нито един лекар не е посмял да си отвори устата. Закона им забранява на практика да говорят за това. Аз знам лекари, които на ухо казват на пациентите си: виж какво, пробвахме това и това, пробвай с трева, защото друго няма в медицината останало за тебе. Но никой от тези лекари няма да излезе. Хора бяха в затвора във Варна, едно младо семейство. Представете си, господин Цветков, хора с тежки гръбначни травми, които са цял живот обречени на хронични болки. Лекаря им го казва. И те самите не са обидени на лекаря, защото когато ги арестуваха, се обадиха на лекаря. Той каза: вие сами разбирате. Освен вас и мен ще вкарат в затвор. Какво ги посъветват да ползват марихуана? Той е пробвал каквото е могъл преди това. И накрая казал: вижте сега, по света тая работа, като не помага друго, и хората се оправят с канабис. Всъщност бих искала да кажа, че от наша гледна точка като родители, ние не сме компетентни да обсъждаме медицинската страна. Вие не обсъждате медицинските. Добре, няма да обсъждаме медицинската. Те си излагат медицинската страна, защото те искат марихуаната да бъде разрешена за хора, които имат съответните страдания. Но кажете вие вашите притеснения какви са? Нашите притеснения са свързани с това, че когато легализираме употребата на канабис, всъщност ще отворим вратата за по-лесен достъп на децата до такива субстанции. Защото много добре знаете, че в България на практика няма човек наказан за това, че продава цигари на деца или алкохол. Няма заведение, което да е затворено поради тази причина. И как имаме гаранциите, че всъщност децата ще бъдат предпазени от това да консумират? Да. А в момента какви са гаранции? В момента това просто е незаконно. Не, питам за гаранциите. Не, какво пише? Ето гаранцията, доктор Караджов, гаранцията е много проста и вие знаете много добре. Страха! Страха от това, ми разбира се. Работи ли закон? Работи ли закон? В какъв смисъл дали работи закон? Вижте сега, от 90 Вие, ако примерно сте ученик, и имате една цигарка в джоба, няма ли да ви е страх да се разхождате свободно по улица, защото ще ви спрат някъде полицайите и ще ви кажат: тя да видим какво имате. Питам ви, просто има ли връзка между това, което пише закона? Полицайите ходят и обискират произволно ученици и млади хора из целия град. Незаконно, без да се издават вътре, вие като юрист ще разберете, протоколи за обиск. Без да се представят, без да си слагат фуражките. Хора, които проверяват наравно с това какво евентуално може да си сложи. Аз не мога да разбера как мога да си нося канабиса в портмонето, първото, което е. Където ми стоят големите банкноти. Или малките. Те проверяват това ли? Това е реалността. И то не формално, защото, както се разбра, няма протоколи за обиск. Да се Вие поставихте най-правилния въпрос. За закона искаме да се върнем на Вие поставихте най-правилния въпрос тук. Не дали, а как. Защото на въпроса дали в Съединените американски щати е отговорено съвсем ясно и то в по-добрите от тях. Вие знаете за медицинския коноп. Ако трябва да цитираме, нали мисля, че в 17 щата е разрешено. Станаха 22. Значи, всеки месец има само това, значи там неща се либерализират. В Колорадо преди няколко месеца 80 хиляди души. Има тук Съединените щати непрекъснато и ги въртите. Нещо не мога да разбера. Ние говорим за България и стигнахме до там, госпожо Бресничка, че вие изразихте опасение, че ако се разреши употребата на трева и коноп, канабис или както искате така да го наречем, учениците, децата,
ще имат достъп до това нещо. Тъй като аз тук вече казах, господин Караджов, че няма да се страхуват, защото сега се страхуват сега, поне малко. И ако примерно двама искат да пушат, един се отказва поради страх. И втория аргумент, много сте оптимистичен. Да. който бихме искали да се вземе предвид при такова обсъждане, е всъщност, че законите са за това, освен да се спазват, да не създават представата за нормалност. Кое е редно и кое не е редно. Всъщност, колкото повече преместваме границата на това, кое е редно и не е редно, децата винаги ще вървят една стъпка оттатък, защото те са експериментатори по натура. Такава е детската природа и особено юношеската. Те винаги ще направят още една крачка оттатък. И колкото повече ние отместваме границата, толкова повече оттатък ще бъде тази крачка. Тоест, когато ние сме сложили една забрана за марихуаната, техният експеримент ще бъде горе-долу в района на марихуаната. Когато разрешим марихуаната, експериментът вече ще мине в едни по-страшни Така ли? неща. Това как му се казваше? Свободни размишления. Я кажете какви са несвободните размишления. изследвания. Не. На изследвания се основава само факта, че медицинския канабис е легален вече в двуцифрен брой страни. Нито в една от тях не се е случило нищо с младежката употреба. Не се е променило от това. Разбирате ли? Легализирате канабис за медицинска цел и гледате какво става години след това. Там година, 2, 5, 10. В Калифорния канабис е легален за медицински цели от 20 години. И другия голям проблем... Виждате, че нищо не се случва. Тоест, тия разсъждения са хубави, но се оказа, че реалността не е такава. Че децата явно разсъждават по друг начин. Аз искам да ви кажа нещо, което с удоволствие ще ви го кажа. Ако имате визитка, ми я дайте. Поканете ме. Аз имам една презентация за превенция, която е правена по поръчка на западни спонсори от Германия, които са идвали да ме преслушат, да видят дали е читава и така нататък. Със сигурност ще научите нещичко за това как да говорим. Благодаря ви, с удоволствие ще науча нещичко. Само това остава сега да пропагандираме децата как да употребяват легално канабис. Не. Това е... Говорим за превенция. Хайде да не бъркаме нещата. Имаме няколко аргумента. На децата им дават амфетамини. Извините. Амфетамини дават. Искам да ми се извините. Господине, Извинете ми се. Извинете ми се. Така, тук имаме три различни... Настоявам да ми се извините. За какво да ви се извиня, господин? Казахте, че пропагандирам употреба на канабис от деца. Извинете ми се. Няма да ви се извиня, защото съм казал такова нещо. Ще имате ли възможност да продължа? Да, слушам. Така, тук имаме три различни аргумента. Единият е медицински аргумент, който също може да бъде прехвърлен и към моралния аргумент, защото е добро някой да се излекува. Въпросът е дали начинът, по който се лекува, е законен, дали е морален. Защото имаме и общността, която се ангажира. Ако се лекува, господин Костов, чакайте малко. Ако се лекува, кой го интересува дали е законно, морално или каквото и да било? Ако се лекува... Извинете, прочетете. Давате хубави неща за САЩ, давате като примери. Има си европейски текстове, които регламентират какво означава лечение, какво значи информиран избор, отказ от лечение включително. И кое от тези неща е криминализиращо или не криминализиращо? Всяка съставка, която има си юридически термини, ако ми позволите, нарича се палиативна цивилизования тон на разговор. Това е. Вие не бутахте в обувките сега тук. Всеки един от петимата човека в този управителен съвет е родител. Някой от нас ще ми дадете ли възможност да дам моите аргументи, защото вашата страна, вие сте трима, ние сме двама, даже ни. Добре, и какво господин Костов? Освен това, освен моралния аргумент, имаме също медицински аргумент. И вие сте много добре запознати с този аргумент, поради факта, че очевидно имате казуси, включително лични, в които вие трябва да се ползвате от предполагаемите. Все пак, предполагаемите. Това са лични свидетелства, това не са научни непременно изследвания. Моля ви, влезте и ги прочетете научните свидетелства. Така, има медицински термин, значи, имаме медицински аргумент, който е силен. Признавам, че е силен. От друга страна имаме също и легален аргумент, и госпожа Бресичка го спомена това нещо. Законът е кодифициран морал. Законът предполага се, държавата приема закони, които са добри и които са справедливи. Ролята на държавата, дори в библейски смисъл, е да наказва лошите и да помага на добрите.
Сега, когато имаме една идеологическа предпоставка, не само медицинска предпоставка, за която стои идеологическо притискане за това да се промени начина на третиране на наркотика като добро или зло, т.е. наркотика в един момент да стане добър, защото той помага на хората, защо ние да не го включиме за рекреативни цели? Да го позволим за рекреативни цели. Ако го позволим за рекреативни цели, защо децата не се ползват тази рекреация, от тази възможност за почивка да влязат в света на дрогата? От тук нататък ние вече имаме едно общество от млади хора, които нямат представа за това, че да ти е замъглено съзнанието под влияние на наркотик е нещо, което води до лоши последствия. Господин Костов, имате много буйна фантазия. Със съжаление, тази фантазия много често се оказва, че предвижда неща, които наистина се случват и стоят зад фасадата. Ние не обсъждаме нещо какво ще стане, защото то се е случвало от Канада до Израел, на много места, по най-различен начин и навсякъде нищо не се е случило, освен че болните имат легален достъп. Нищо друго не се е случило. Нищо. Просто вместо да теоретизирате, е хубаво да седнете и да прочетете тези неща. Господин Ванков иска нещо. Още повече закона, както е в този вид с тоталната и безусловна забрана на изобщо на всички наркотици, той няма такива резултати. Законите за наркотиците в нормалните страни са много по-разчупени. И можем да декриминализираме марихуаната за медицински цели. Парите, които идват от производството и продажбата на тази марихуана, да отиват за превенция на децата. Ние не сме в никакъв случай за употреба на марихуаната от деца. Всички имаме деца. Всички имаме деца, да. Аз това, като казваме, че отварянето на една вратичка в закона дава възможност за последващи стъпки, тъй като се сваля прага на нетърпимост към дадена употреба. Тъй като имаме вече морални причини, както вие твърдите, за това да се употребява канабис. Моралните причини са позиция на добро и зло. И аз съм сигурен, че ние ще намерим много неща, които споделяме като позиция на добро и зло, но най-малкото, що се отнася до възпитанието на децата си, явно ще се насочим към различни посоки. Позволете ли ние да имаме някаква визия за личното ни пространство? Говорим за престъпление без жертва. Моля ви, посочете една реална жертва на това нещо, което се случва. Едно дете, което е загубило родителите си заради канабис. Това, като изключи родителите лежаха в Варна с... Да, в затвора, докато децата им... Кой ли ги гледаш? Значи, отвъд доброто и злото, нека да говорим тук малко с научни неща. И какво значи тук другата страна и медицинската страна? Да не би да трябва множествената склероза или тип 1 диабета да излезе тук и да каже, не, напротив, аз даже се чувствам много комфортно. Тогава да започнем да поканим проповедници и свещеници, защото трябва да говорим за изцелителната сила на молитвата в името на Исус Христос. Абсолютно. Когато също не е разпозната дисциплината, аз съм за. Аз съм за. Но вие също трябва да използвате и тази опция. Защо само канабис? Ние даваме и тази опция, но между другото, така аз като чувам начина, по който говорите, ние не сме се хванали единствено и само за библейската страна. Имаме и мюсюлмани в сдружението, имаме и будисти, имаме евреи. Нямаме диагнозите, не познават религия, не познават образователен ценз. Добре, благодаря ви много за тази дискусия. Продължаваме нататък.